Здравейте, скъпи приятели! И днеска сме излезнали надалече от Москва да пием кафе и ще ви покажем какви са местните развлечения. Общо взето намираме се в дълбоката провинция. И така изглеждат стоповете, където можеш да спреш. Това е някъде в селото, в лофт стил, и в кафепарка тук. Тук отсреща се продават цигари, специален магазин, овощи. Оттатък също в стил лофт направено и да се види, че сме въобще даже на карта. Сега ще снимам на карта къде сме точно. Го пускам се, вижда се до вкъщи до Москва, час и 11 минути. Добна Чехов се виждат на картата, Москва, час и 11. И в момента сме в местната кафейня. Така изглежда. В стили лофт. Цените на кафето. Цените на сладките истории за сравнение. Прекрасно оборудвано в стиле лофт. Между другото се стараят доста. Дърво, метал, как си му реда. И обръщаме внимание на детайлите. Фирмен някакъв шрифт си сложили. Как ви се струва, пишете в коментарите. Нас също ги снима. Изглеждат много вкусно. Изглеждат много вкусно. Ще излезем отвънка да ви снимаме, да видите с какви коли са се паркирали, да ви покажем, че това наистина е в село. Да се забележа стил лофт. Прекрасни малки магазинчета, добре оформени. Кофейния нефт с работно време. И посетителите вътре, съответствено Настя. Имаме си място за пушене. Между другото, това е имитация на дърво. Да се види, че е имитация. Это металлическое. Металлическое, да. Слушай, никогда не видела. И курилнята да се види колко е чисто. Между другото, колко много дупки има и колко е изкопано. Тук отсреща виждам, че има кошче, което е пълно. Да приближа малко така. Само че наскрих. Отстрани има някакви фасови, но се вижда, че нещата са чисто. И внимание, обръщаме внимание на детайлите. Отель Анастасия. Една дупка няма. Специално снимам таблото да ни кажете, че всичко е измислено и че съм някъде другаде. Вижда ли се? Малко ще го приближим, така да ни кажем. Това е, извън града. Между другото, място за инвалидите. Никой не е паркирал тук. Всеки си паркира, на останалите места са заети, за инвалидите си седи. Да ви покажем от друго гледна точка. Магазин за цветя. Магазин за цветя ето как е оформен. Има за колелета. То се е рисувал някакви глупости на колата. Други разни магазини отсреща да се види. Петерочка, в която най-вероятно ще влезем.
Ето такъв е автопарка извън града. Ето и кафейнята, където бяхме. Плочките, да обърнем внимание. И кошовете, всичко е чисто. Един буклук. Между другото, и тук имат проблем с лепенето по стълбовете на разни глупости. Не знам кой ги чете тези неща. И какви са стълбите? Обръщаме внимание, специално обикновено те се трошат най-много през зимата. И отсреща има газова аварийна служба. Не знам дали се вижда, 112 пише на тях. Ето, газова аварийна служба. Значи някъде тук има газ. Повечето от селата са с газ, СНТ-тата и така нататък. Те са без газ, но скоро и тях може да ги газифицират. Искам приятели, като ми кажат излезни, снимай малко извън Москва, да им видиш външните туалетни, какво чудо е. Това е чудото. Вижда ли се какво е чудо? Чудо голямо. Магазин Верни, те са най-много, т.е. най-разпространени по Подмосковия и така нататък. Ги колите също да обърнем внимание. И някой зад нас иска да мине. И овощи и фрукти, грозди, домати, дини и така нататък. Настя реши да влезе в магазин Верни. Между другото, тук е просто някакъв малък амбар. Малък, ами си е доста голям. И да ни кажете, че няма хора или няма продукти. Да се види. Заредено е, яко е заредено, между другото. Да, за първи път виждам Верни да е така добре зареден. Цените... Настя, по цене здесь отличается от Москвы? По ценам? Нет, все то же самое. Да? Это сетевой магазин, поэтому цены, они, в принципе, же одинаковые. Они не будут отличаться. Не должны. Не должны? Не должны. Аз вчера купувах кафе. Кофе было дороже, да. Дороже, Чем в Москве. чем в Москве? Да, на 20 рублей. На 20 ты заметил? Я просто не это самое... А давай посмотрим здесь, сколько кофе стоит. Ты имеешь в виду, что капсулы Да. дороже? А я думала, кофе, который на собственном. Между другото, няма да бягам да ви показвам всички цени. И така ги гледаме постоянно. Искам да видя колко струва кафето. А кафето, което аз го обичам, на капсули кафе. На капсули кафе на капсули. Тук го няма. Явно само в петерката го има. И в петерката тук беше реално доста по-скъп. Едни 5-10% отгоре ми се струва. Че може да направите сравнение. Нескафе, не знам си какви други. МММ с колко струва. Просто е така за сравнение. Между другото, тук има едно от моите любими кафета, само че не е на капсули. Не го знам в такъв насипен вид колко струва. Мейли. И лаваци има, просто е така за сравнение, може да си ги цъкнете на пауза и да си ги погледнете. И няма да бягам по целия магазин да ви показвам цени и така нататък. Цените на хляба само така набързо. Чиабата 185 грама, 60 рубли. Тук ще ви сложим колко струва в български лева. И може и месото да ви покажем. Цените на месото. Круп
крупен план, дето му викат. Сами си ги смятайте, кой каквото знае да пише в коментарите. Крупен план. Тук въобще не е заредено. Просто хич не е заредено, мога да кажа. Ама хич... Здравствуйте, могу Здрасте. что вы делаете? Я снимаю на камеру. А в какой цели что вы снимаете? Цены и снимаю. Замразени ягоди и други такива пенизи има тук. Цените са, ги тук отсреща. Всичко културно, нормално, хубаво направено. Между другото, липсата на грозди изглежда тук и така. Това е без кишмиш, това е без семки, именно това грозди. Това е точно без семки. Виждали си? На такива цени е в Подмосковието. Има и по-евтини някакви. Така изглежда гроздето. Ябълки, круши, банани, каквото се сетите има. Да не кажете, че няма. Ги бананите. Цени на банани, цени на банани. Цени на банани. Безценни са. Има и сливи. Между другото, тук се продава вода наливна. Мога да ви покажа. 5, 10, 19 литра. Цената е 1 рубла за литър. Това е. И други подобни сгради, където са тук, като електрика и не знам си какво изглеждат. Ето така. Крупен план. Да не кажете, че нещо сме икономисали. Хората стоката даже са се изкарали отвън. Но по-интересното е, че навсякъде е чисто. Между другото ни направиха забележка, че снимаме в Берни. И забележката беше такава, че ни трябва да се снимат къде са им камерите и други разни съоръжения за сигурност. Магазин Верни. Системите за връзки и разпределението за тока малко смешно се изглеждат, но все пак ги има. И, скъпи приятели, тръгваме си от това прекрасно място. Искам да ви помоля, който му е харесал, да сложи по едно лайкче. На вас нищо не ви струва, а на мен ще ми е приятно.